Здравейте хора, аз съм Гепард 77, тук с мен Алтай и Съркан 333. Това е Gear Up, новата ми поредица. Ще снимам на тази игра, защото я намерих в Steam. И както виждате, аз съм брутален нуб на тази игра. Ето, както виждате, аз съм брутален нуб. В тази игра аз съм се кръстил, както в Steam акаунта ми, Cobra 44, но това не е важно. Сега да започваме да ги крепеме. Крепем и бягаме. Да бягаме за живота си. Да бягаме за живота си. Това беше най-тъпото ми планиране. Давай. Оп, грешка. Къде ще се видим? Това е морето или има... Край морето се видим. Чакай малко, че сбърках пътя. Се видим край морето. Както виждате, днес той не снима, нашият втори ютубър. Не снима. О, и аз бруталът ми. Бруталът ти ме килнаха. И нас набиха човек. Да. Пак? Нас набиха, да. Пак. Поне е забавно тук. О, той я! Алтай и... Аре, Сирко, ела към нашите. Чакай, ама вика, какво играе, че? Вие колко че? Аре, че ела към нашите. Ма вие толкова разчеч. Ама човек ти за кой си? Човек ти за кой излезе? Както виждате, това са доста някои отливки се. Виждате. Ние може да сме половина умера от какво и най-голям друг. И той се казва Съркан 333. Най-големия нук в тази игра. Аз се научих за 10 минути всичко. Виждате всичко правя аз. I'm in the pro. Навлизате в нашата територия. Алтай, аз влизам пак. Някакъв се кръстил гъс. Гъс се казва, Гъс. Идват. Да им направим топото срещане. Майко. Бе. Плюс той ми се обидна за едно. Ема се плаша. Да, бе, той се казва Съркан 333, бе. Научаем. О, той пък от другия отбор. Други идват. Хора, кое мислите, че по-сказал да си? Чепа или GTA 5? Какво? GTA или GTA 5? GTA 5. Аз бих избрал GTA 5. И брутално лаги. Не. Мале. Бруталът кил ми правят. Ей, Сирко, за кому уби? Мисля тебе ще убият. Ох. Адски лаги. Защото и ти стеш да правиш. Сега имам да ти го връщам. Пак ли му убива, бе? Читус, как му убива, бе? Обаче ето. Он се чезуро.
Тезора. И пак ма килнаха. Джери ма килна. Много хубаво Джери. Аз закъм ти ще бъде някакъв от нашите. Бързо. Бой на роботите коли. Бой на роботите коли. От направо на цеп той е лап. Ние сме по-добри. Ние сме по-добри. На радара приближават. За обградени сме, бягай! Охой, омазия. Омазия. Давайте, давайте. Килнаха го. Килнаха го, което момче. Много хубаво го килнаха. И да му бъде заоръл да не се закача с мен. Но давай. И той не спира да му убива. Абе ти мене, ти всички убиваш, ама какво да направим? Ма ти и другите те убиват. Ние понякога не те убиваме. Абе то с маначка. О, пак ли? Серко, не! Серко, за кума килваш, бе? Ще престанеш ли да ме килваш? Тъпкам. И едва не си ми взели едно сърце. Джери е по... Джери ма килна. Много хубаво. Ела ти прибачи, ела мисляки, ела прибачи. Стига, бе! То се е бруталът, че то се е бруталът на киловите, бруталът. Аре стига, бе! Биго! Че... Да... Ще ми се да бях с на Илмазиан. Аз миналия път те описвам две сърца. О, сега ми спред да докиват Илмазиан. Абе, не е псувана. Чай, искам сега да го намеря. Специалният човек. Ако ми налагаше... И до тук мисля да е този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за този най-добрият ютубър. И наскоро за мен и за Алтай.